Здравейте, аз съм Шарохекс, мене Злати. Както виждате, не си играме GTA 5 онлайн и ще играме Berserkers vs Defenders. Това са хора, които атакуват и хора, които дефендват, а тия дето дефендват са на един айланд и сега ще видите, поне на картинката изглеждаше готино. И добре, започваме. Ако се чудите защо аз съм пети ранг, не се чудете, защото ми изтриха героя. Единствено мога да кажа, може би защото използвах модове. Но преди време, знаете, правеха пречистване срещу такива хора и ми взеха всичките пари. А в момента, вчера играх, излезах за малко и пак влизам и ми няма героя. Може би някакъв бък или не знам. Писах на Rockstar, обаче все още не са ми отговорили. И така, ще видим какво ще стане. Да ви кажа, не ми пука дали ще ми изтрит или не, просто че няма да имам коли и такива неща, но няма значение. Добре, той е приятел, трябва да се качи на другото. Добре, Злати, айде атакувайте. Какво да се направим? Трябва да ни атакувате на оня айланд сме ние. С джипките? Да. А ние тук дефендваме с оръжия. Чай, аз се кача на друга, че той пич тук. Ама аз виж с каква съм. Чай си взема жилетка. Аха. Аз ще чекам първо на това да умре и тогава аз ще рахувам. Но това вече при вас, бе, вас. Чакай малко. Аз не се... Мале! Вие, това съм вас. Аз трябва да се кача отгоре, не на това. Неков минах през него вече. Не, Злати! Чакай бе, не съм влезъл тука. Злати ти да влизаш. Аз влизам. Така. Рип. Ние трябва да дефендваме. О, той е някъде тука. И какво са, умрел ли съм и са живи? Фу! Сега остана? Айде. Лузър! Чакай, аз пръв го убих, бе! И аз съм лузър. Ей. А как сме 5 човека? Хора, сега ние атакуваме. Настрой го помежду другото на 8 раунда, което значи, че... Колко трябва да направим? Не същото, на 4. Значи 8-ият ще бъде решаващ. Как се влиза от това, бе? Качва се отгоре върху колата и цъкаш F, задържаш, докато не ти влезе вътре. А иначе ако си до това... Само F тъхнах и ми влезна. Еми добре. Не знам, по принцип се... О, чакай бе, то тук има стики бомбс. Може да мръднете, направо че ви застрелям като нищо. Наистина ли, сука, блят? Блят, сука. Не, приятел, не. Това безкрайно ли мога да стреля, бе? Да, бе. Инфинити. Чакай. Чакай, ние още не може да се нагодиме кой къде да тръгнем. Трябва да сме в различни коли, ще бъде по-хубаво. Не бе. Don't shoot Но me. вече един умре тук. Може да правите и препятствия. Но вие се трима, бе? Да. Go Power Rangers! Мале, не! Нека си потанаха в морето. Ох, аз потанах, колата ме загреба! Уби ме във водата. Много мазно. Колата човек потъваше и Какъв има още жив е тук. плува. Давай, синко! Синко! Давай! Как до сега съм го направил на пастет? Ето. Да, но това направо копа земята мой. Оу, мале. Бак и мазата физиономия ти беше направил геро. Да, ама аз продължавам да бъскам, рубрема, аз продължавам пред него. Все на коне имате една базука. Базука, не. Мале, герой ми е много космат, бе, човек. Аз как съм го направил? Ръцете са му като някоя йети. С какво си ръка? С базука? Айде, вие си бутнахте това. Аз нарочно го бутнах. Мислиш, че от тук не мога да те убия? А? Това ще минава като нищо. Господи! Това наистина минава като нищо! Добре. Какво меткаме? Не метках ли гранати? Не знам, ама... Как се гърват тези стики бомбове? И кецовете са му сено... Не знам, някакси... Добре. Абе, добре са. Не са чак толкова зле. Така. Какво направих, бе? Абе, имам идея! Момент. Приятел, момент! Мерси.
потегли без да ме изчака даже. Няма значение. Тръгвам сам. Тя се сбутаха един путана. Путана. Аз имам идея. Ще карам назад. Ей. Еми, отзад колата е бронирана. О, бе, спукахте ми! Ти страна на каймага. Мишън фейлд. Да не е водата ли е? Под водата. Човек с чупения прозорец под водата вътре вече му се напълни. Абе, той скоро ще отдави, ако не излезе. ОМГ! Поправи, бе! Айде, Добре. задуши се. Чуй, Да, сега ще видиме. Моля ти се, не ми пускай тази бутилка. Няма как да ня пусне, бе, то. Шока да ти пусне бутилка. Аз рискувам като седа от тия най-отпред. В момент да си взема армар и такова. То може пак да ти застрелят, какво като караш на задна. Да, бе, знам. Пак се вижда това. Некой стреля ли, бе? Да. Ох, аз закупах. Чай сам. Нарочно няма да стрелям, а искам да ти пусна това. О. Дефенд! Олоф майстер! Ох, Олаф Майстер is dead, Олаф Майстер. макъв ти види. Дън дън тереден дън тереден дън тереден. Гледаш, Дън дън Ай, тереден. сега ще ви погребе. С диги бомби, ме. Не може да ти гледа, този отстрани го стреля, от наши не види. Това съм аз. Като бавно развиваш го стрелях, човек. Откъде имаш оръжие ти, бе? Има един пистолет само на този остров. Трябва да го вземем случайно да не вземем нещо. Случайно. Ох, защо не мога да си взема? Защо не мога да си взема Аз армата? не се качам при тази най-горе. По-тихо, бе, гръмна ми ушите. Айде, аз бе, пък- по-да се качи, но вие вече се тука. Рън-дъгъдънг. Да вижди ли? Довиждане! Или то директно се засилил. Образца неко. И още един. Не бе хора бе! Тъкно шара ви хвърля, ама... Пак. О, господи, това ще бъде ужасяващо просто. Да, ма това май на нас ни ще бъде четвърта победа, не знам. Не ги буря от началото, ама предполагам. Чай, пистолет. Няма да биете, гледай са. Take nine master. Ти идвам. Са нищо мога да спре. Ох бе! Виж? Нищо не мога да спре, сега ще падна в водата. Не! Ти ще остана. О, с пистолет! Не! Айде, пробиха, бе. Абе, Да, вие също... на колата се спреш, шо? Ето мачо и на разко ти казах. Изи пизи. Хора, не сме свършили до тук, понеже знам, че ще стане иначе клипът твърде кратък. Започваме още... Направя го на 2 раунда, което значи, че някъде до... Айде, пак не съм с тебе. До трети раунд ще се стигне, но няма значение. Злати не сме, аз съм си с моето крю най-накрая. Пускаме с моите хора. Не знам от кога не е стало това нещо. Тек, май. Не, бе, може да качил колата. Слиза, бе. Така. Айде бе! Айде. Били то минане какво не го Какво се пъгна, бе? бъгам. Какво? Това не е честно. Не е честно. Човека тръгва назад, ма. Ползвам... Опа. Пак се обърна. Не. Дай, приятел. Вярвам в теб. А няма ли да изпуши вече, бе? О, господи, горите колата, приятел. Айде. Човека... Трипъл кил. Човека не видя, че му голи колата и той си продължаваше. Като изтече времето. Гледай си работата.
Като бавно развиващ. Брум. Седнах си на моето любимо място. Аз не взимам бронираните коли. Взимах тази къде. Но съм мъртъв още от са. Мале, ко правиш, бе? Не ме убивайте, бе! Да. На тази кола изпуши направо. Дупчи! Айде! Давай! Значи на задна кара. Ама не ще се обърна. Ай, сега ще му кажа, аз на него една задна. Ама на задна верно не мога да се оцели, ама... Добре да ма сега като му изпуши колата. Аха, да бе, знаеш колко време стрелях преди да ти изпуши? Айде, само си подаде ръката и... Какво стана? Той обаче се съпротивлява. Ама не бе достатъчно. Да. Друг път. Имаш късмет, че нямам 40 лево, иначе щях да ти плата. Даде ми аларт. Айде бе, мога да отсекача някой от тези брички. Вие сте тука вече. Не, добре. Гледай. Качвай се, бе. Да видим дали и ще ми тръгне това, което искам да направя. Аре бе, приятел, по-бързо! Сега ще прави си това един от морето някъде. This is me. То психопат нищо няма да правиш, ти потънеш само. Не. Тин-дин-тири-дин-дин-тири-дин-дин-тири-дин. Малко въздух ми трябва. Тин-дин-тири-дин. Ох, тъпа муха! Някакъв потана някъде. Не? То всичките потанахме, май. Тъй. Аре бе, излизайте! Ние сме морски акули, да видиме. Ами човек, това е решаващия раунд, трябва да правим една и съща Морски тактика. акули, едната акула направо, че потъне тук, къде я гледам. Айде бе, герой! Ох! Не, помощ! Ох! Ти се самоубиеш, бе, вас. Клокнах се. Така. А това ли е? Ти, ето го. Не, добре, защо не мога да стрелям като в водата? Това е тактиката. Докато сме във водата, малко трудно да ни оцелиш. Айде. Не! Приближи се. Братко! Не! Приближи се малко направо го откинах. Не, потъвай! Дай по-бързо, бе. Ауто! Къде стрелям? Ще да минем от тази страна на лодка. Тука си плувам като рибка. Зачи ми каква рибка си. Аре бе, защо не се качвам от това? Това се заседнах нещо. Потъвам! Господи, стрелят ме! Стрелят ме! Ох! Не! Защо? Това е точно го изринем. Не! Фейлд, хора! Фейлнахме! Айде. План Джеймс Бонд не проработи. И така, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се молите за моя канал. За тези, които не знаят, има и втори канал, където качвам всякакви моменти. Ако ви е харесал, го харесате и чао. Easy.